Георги Неделчев, познавате го вече от неговите участия. В честно казано, той е икономист, кандидат за народен представител от Българския съюз за директна демокрация. Представихме ги вече на няколко пъти в това студио. Бюлетината е номер 27, 23 МИР София, господин Неделчев. Този път е довел друг свой сътрудник, колега и съмишленик Валери Венков, който също е икономист, който също е кандидат за народен представител от тази партия Български съюз за свободна демокрация, за директна демокрация. И същата бюлетина 27 в 25 и 26 МИР София. Това беше протокола. Благодаря. Сега да вървим право към целта. Вашите идеи за въвеждане на безусловен базов доход срещат интересен отзвук около мен. Коментират се. Има голяма доза недоверие, че един безусловен базов доход, който важи и за бедни, и за богати, и за супер богати, няма да може да се вдене в нашата икономическа система, в нашата икономическа среда. Кажете ми възможностите. Днес ние ще завършим трилогията. Да. Това е третия елемент от нашата програма. И той касае това как се генерира паричния поток в държавата и как той се отнася към всички други аспекти на обществения и политически живот, за да може тази система да проработи. И този трети елемент, ние го наричаме енергийна икономика. Енергийна икономика. Да. Тоест, икономика базирана върху това енергията като основа на човешкото действие въобще изцяло. И то по такъв начин, че да е изгодно, ефикасно и да помага на хората тук в страната да се развиват по най-добрия възможен начин. Не е свързано с енергийните проекти. Нарекли сте го енергийна икономика. Енергийна икономика от гледна точка на това, че в всяко едно производство, един от основните базови елементи при ценообразуване е енергията, която се използва за производство на единица продукция, каквато и да било тя. В енергетиката България все пак има и един плюс, че ние все пак в годините успяхме да изградиме така наречените ВЕИ-та, постигайки горната граница на изискването от Европейския съюз. Ние сме почти 22% от общото производство на електроенергия в България е производство от ВЕИ. Но това какво общо има с безусловния базов доход? Ще стигнем и до там. Mm-hmm. Това, че сме постигнали почти максимума, нали, сме постигнали изпълнението на директивата 2006, мисля, че беше, ние имаме почти 22% енергийна производство на електроенергия от възобновяеми енергийни източници. Но има един много важен показател, който определя всъщност какво значи това. Има енергийна интензивност в икономиката, на което ние сме с 53% енергийна ефективност. За разлика, ще дам пример Германия. Германия с 80%. Това, че ние произвеждаме нашата електроенергия като базова такава, основно тя се произвежда от така наречените ТЕЦ централи, които са с изключително нисък коефициент на полезно действие и съответно оттам вече общата цена на нашата електроенергия става безкрайно скъпа за икономиката. И икономиката, фактически при производството на каквато и да било единица продукция, тя има висока себестойност като ниско КПД на електроенергия. Което означава? Връзката всъщност е следната, че когато икономиката е неефективна, тя не може да се развива в нормални темпове. По този начин не може да се генерира национален доход, част от който е безусловния или универсален базов доход. В този смисъл не е достатъчно да се приложи мярката сама по себе си. Наистина има нужда от друг поглед към икономическата дейност на субектите в страната. Но в тази енергийна икономика, която вие предлагате и се фокусирате върху нея, са преплетени страшно много в момента политически интереси, лобистки интереси. Точно.
Как това може да се преодолее без революция? Така аз да кажа. Слушах много внимателно много от изказванията, които направиха наши колеги и съответно нали, някои от вече достатъчно рециклираните политици нали, в времето. Всички казват, нали, ние ще направим промяна, защото ние сме по-добрите. В самата система на управление в държавата, още в самото начало на демократичните процеси в държавата, според мен, просто се заложи една изключително погрешна матрица. Тази матрица, независимо кой е отсреща, тя винаги ще произвежда така наречените тулупчета. Нали? Тя не може да произведе чаша за кафе, просто защото матрицата прави тулупчета. И не се ли промени тази матрица, без значение коя е отсрещната страна. Ние искаме да променим точно това. Да се промени системата и не политика да е важният човек в системата. Хората са важни. Точно така. Човекът да е и така човека е важен. Затваряме кръга от предложения и това е всъщност нашата политическа иновация, изобретение. Тоест връзката между прякото гражданско участие, осигуряването на това участие чрез гарантиран доход в една друга икономика, която се развива интензивно по съвсем друг начин, като променя енергийната си основа. Трябва да имате много последователи за това обаче, защото един от другите радетели на безусловния базов доход ми написа, те нищо не разбират, защото трябва да се промени изцяло законодателството, за да може подобен тип неща да бъдат сбъднати, да бъдат реализирани. Давате ли си сметка за това? Не само, че си даваме сметка, сме напълно наясно за какво става въпрос. Тоест, човека не е прав, както обикновено. И всъщност прякото гражданско участие задава тона на промяната на тези, на това законодателство. Тоест, един въпрос, желаете ли да се въведе базовия доход в България, проведен на, зададен на референдум, задава целият тон... По вашите правила точно и стандарти. Така, точно така. Задава целият тон на въпроса за това какво законодателство, по какъв начин трябва да се изработи, кои закони трябва да се променят. Разбира се, че законите в страната са право в ред и те работят съвместно. И разбира се, че една промяна в един закон вероятно води до промени в няколко други закони. Но това е съвсем нормален процес. Той се случва и сега. Въпросът е кой го прави. Да. И как? Сега в преходни, точно, заключителни разпоредби, на тъмно да, от гражданите. Добре, но какво ще се промени за редовия гражданин с промяната на данъчната система, която налага, миналия път го обяснявахте, въвеждането на безусловен базов доход. Тоест за всички една сума, която ще ги спаси от болестта, мизерия. Но... порока, бедност. Порокът. Мек сте. Това е болест. Да? Слушам. Как да се промени та? Вие сте икономиста или да, Жор? Данъчната система трябва да по един много прост начин да се промени, което е... улеснява действията на икономическите субекти и съответно на всички български граждани. Коя данъчна физическа система улеснява? Да. Премахване на преките данъци и със запазване на данъчната тежест и пренасяне на цялата данъчна тежест върху косвените данъци. Това е един много модерен, съвременен подход. Една еволюция на данък добавена стойност и акцизите, които са всъщност потребителските данъци и се разработва и развива главно от немско говорящите страни в Европа. Има голям напредък. В България също има групи активистки, които се занимават с това да докажат ползата от премахването на преките данъци. Това няма ли да направи хазната много слаба? Не, тя и днес е силна от косвените данъци. Това е истината за националния бюджет. Въпросът е как обаче се събират тези данъци, как те постъпват в хазната. И ние знаем, че всъщност те, една голяма част от тях не влизат с схеми, свързани с кражби. 16 милиарда данък добавена стойност да, са били събрани от НАП. Точно така. Ами за тези за пари става фирми. Дума. Да. Точно, за това говорим. Това са парите за базовия доход. И аз много простичко отговарям на всички тези аргументи срещу. Едно от най-важните неща е да се спрат кражбите. Спрат ли кражбите, нещата се изясняват. Да, но това трябва да се направи с една абсолютно реформирана съдебна система. Работеща. Как да спрат кражбите?
Разбира се. Тоест въпросът е комплексен. Тоест гражданите трябва да се намесят в процеса на контрол над институциите. Тоест... Владейки инструментите на директната демокрация. Добре, какво да правят бизнесите различните? Малък, среден, едър бизнес, големите корпоративни играчи. Какъв има на тях интереса да подкрепят въвеждане на безусловен базов доход, на директна демокрация? Аз се питам господин Домусчиев, който има всичко. Къде е неговия интерес? Ние да решаваме кой да бъде главен прокурор, дали да бъде директно избиран или не. Инспектора. Инспектора. Помните госпожа Точкова. Госпожа Точкова, това беше една от първите ви идеи. Да. Нали, контролът да бъде в ръцете на хората. Когато един работник са решени неговите базисни нужди и потребности, първо той ще бъде в пъти по-ползотворен в работата си като цяло. Безусловният базов доход ще даде тласък и в икономиката ни, включително и на работодателите, защото много хора злоупотребяват с това. Човек, който получава 1000 лева гарантирано всеки божи месец, той повече няма да работи. Има едно условие в нашата теза за безусловен базов доход, че по принцип това са пари, които те не могат да бъдат теглени в кеш. Нали, това не са пари, които вие ще отидете на банкомата, ще ги стеглите и ще правите с тях каквото си искате. Това е така наречения електронен кеш, който вие с него може да пазарувате всичко, може да го ползвате тук, но не може да го ползвате извън страната. Тази карта, в която на ваше ви бъде превеждан всеки божи месец този безусловен базов доход, вие ще покривате вашите нужди и потребности. И на семейството, защото семейството, двама души се, точно с по 1000 лева, примерно. Точно така. 2000 лева за едно семейство, които са напълно осигурени. И тогава те ще бъдат вече неконтролируеми, защото бедността води до това те да бъдат лесно манипулируеми. Нашите управляващи имат за цел да държат хората бедни. Затова хората са и не толкова активни. Затова масово хората казват, то от мен нищо не зависи. Което не е така. И хора като... Добре контролираната бедност. Точно така. Да. И всъщност хора като споменатия господин Домусчиев имат интерес и той се състои в две посоки. Едното е, че неговите работници ще бъдат по-щастливи, по-производителни, ще му донесат повече печалби. Той няма повече да плаща преките данъци, които плаща, както и всички други физически лица, всеки един български гражданин. Тоест, това е облегчение. Може би дори ще си върне дълга? Може би, да. От 52 милиона за неизпълнения приватизационен договор за БМФ. Точно, да. Най-голямата полза ще бъде, че когато той излезе на тротуара пред скъпата си сграда и се качи, и преди да се качи в скъпия си автомобил, ще вижда едни по-нормални хора, вероятно едни оправени тротуари или по-хубави пътища, улици и така нататък. Тоест, средата, в която той ще живее, ще отговаря на стандарта, който той има. Тоест, богатите ще живеят в по-добра среда. Но техният принос ще бъде по-голям. Тоест, когато господина си купува самолет, ще има по-голям принос от момента, в който аз, примерно, си купувам една кофичка кисело мляко. Защото приходите от неговата по покупка... По абсолютна стойност. Обема. Да. И всъщност това е най-прогресивната и най-справедлива система за облагане. Тя е, ние наричаме демокрация на касата. Тоест човек със своите средства решава и той знае в пълно съзнание и осъзнава, че подкрепя икономиката, защото част от тези пари обратно се връщат като национален доход в системата, от която процент е базовия доход. Тоест, ако никой от нас не работи, ако днес не сме дошли да свършим работа, разбира се, че няма да има никакъв базов доход. И това трябва да е категорично и пределно ясно. Изглежда много просто като механизъм. Въпросът е, защо толкова съпротива силна има към този механизъм? Изключвам някои страни, в които системата започва да работи. Тя се прилага. Но това са скандинавски страни, това е Тайланд, това е мисля и в Сингапур правят опити. Корея, Южна Корея. Да. Брутният вътрешен продукт на глава от населението в България за 2019 година беше 8700 евро на глава от населението.
Само за съпоставка, нали, може би не е най-правилната да речеме, но Австрия е 43 000 евро на глава от населението. Ужас! Нали, не коментираме Люксембург, 102 000 евро на глава от населението. Ние сме абсолютно, нали, на дъното на, по отношение и на покупателна способност на населението. Това е начина в тези 30 годишен, вече този 30 годишен преход, нали, хората да бъдат подчинявани чрез бедност. Това е така наречения овладяването на паричните потоци от група хора доведе до този крайен резултат, нали, в разбирането и виждането на хората въобще в... Но значи съпротивата ще идва тъкмо от тая група хора, господин Точно. Венков. А аз го чувам от най-обикновени български граждани, които вече не вярват, че има некомунистически, непреразпределящи, а работещи механизми. Точно така, и те са много прости. И че те са прости. И аз искам да дам само още един пример, за кой би имал да, против един от тецовете, държавния тец, Мариците, които горят въглища, всъщност получава огромни феноменални средства, за да трупа загуби, за да се пазят едни работни места, които са евентуални избиратели на установеното положение. Тоест, по този начин се изключва системата за базовия доход. Тоест, парите се пропиляват, крадат или всякакво. Има много течове в нашата сегашна система. Да. И всъщност, кой може да го промени това нещо? Самите граждани. Тоест, хората отдолу трябва да поискат своята промяна. Но значи, директната демокрация и нейните механизми с идеята за базов доход, който да лекува болестта, бедност, вървят ръка за ръка. Точно така. Само една минутка. Имаме ли? Имаме ли? Убеждават ни, че ако гласуваме за малки партии, които дори и да ни харесват, ако подкрепим, гласът ни ще отиде за някои от партиите на статуквото. Вие сте хора свързани и с технокрацията, така да кажем, с математиката, кажете ми. Това е една от най-неприятните лъжи, които се разпространяват от години наред. Не е вярно. Гласът за малка организация или нова да я наречем, защото тя е винаги малка в началото, както е сме ние, не се губи по никакъв начин. Тези, които отиват в Народното събрание, те, гласовете дадени за тях произвеждат мандат. Гласовете за нас може би може и да не произведат мандат, но те не се губят по никакъв начин. Подкрепата за малките или за организация като нашата, Български съюз за директна демокрация номер 27, не се губят. Всеки глас се брои, всеки глас е ценен и нито един не се загубва. Не и не се преразпределя. Не отива и не се преразпределя, което Точно, е нещо не, много важно, начин. А непрекъснато се внушава на хората. По същия начин, по който системата не желая да чуе за директна демокрация. Разбира се. Край. Това беше Георги Неделчев, това беше Валери Венков, двамата кандидати от Българския съюз за директна демокрация. С бюлетина номер 27, но мисля, че ще се виждаме с тях и след изборите. Това беше. Купуването и продаването на гласове е престъпление.